That's it. Bravo. Topkas seis vastu. Fresca. Gazi na linijata. Ne igrač, ne igrač. Treba da fani toliko da se mogu. Bravo, fani, lepo. Faul do sudija. Mora golova da se dava. Polekate, ajde. Ima vreme. Bravo. Bravo, deše. Odbrana sa, odbrana.
imate, ajde. Fani. Lena Pavel. Lena Petar. Mnogo silno. Time out treba. За другите, а 4-2 за другите колективи. Най-6-4. Не да се отбрана. Нещо много набързи не ги дава. Дали ще 4, не то 4. Колко са на ти? Не са на 4. Не можат си да направим. Силен, айде! Нети. Нети си ги топкат отдава така. Вейно! Нищо. Играй, има време. Там не има вас. Има време за задачи. Айде! Дайте да стане. Браво, айде. 9 метра ли пенал? Много на бързина някой ги фана от втора по време. Ако не се измори, Всяка следи край.
Какво пенал? Нямам контрола колко резултат обаче. Екипата Точена без да ги пласне най-вероятно на държавното първенство. И ако загуби в първият мач в Активни Котовски, Активни Котовски Белчево би съгло да Весничка да Грошево. Все пак интересно е това, което разпределава драка.